Spremen? Това е толкова много хероин, ако няма мога ползваме. Като го продадеме на румънците и после парата за действие на канала с турците. Идея за извоз е спреман. Идея за домаче тържище, а? За ово никой не сме зна. Мараш, брате, параноица, а? Нена ти иска да упъл неки проблем. Ти ще будеш дилер, бе. Мафияш, а? Кренули са към бугарской граница. Че удара, знаеш, заключена в Сърбия, откакто го няма да мите. Що не мога отключа друга врата ли? Чакай! Айде, бре! Ема леко да си маката, бре! Вижте ви, бе. Не, не, не. Къде ми е, брат? Чавдаре. Мараш. Но се ти мараш. Ще те убия, бе. Само да дойде Петър, бре! Димитра е убил. Ще мисля, че тебе ти уради, бре. Ако се он не врати жив, мене е све едно дали ću те убити или не. Брате, да им дамо по 20 врича да изкинемо с курца, а? Решили да споменаваш името на Димитър пред мене, копе кредил. Че вдаре хубаво помисли, какви ги вършиш. И кой ще ме наиграе, ти ли? Дави! Не тръщува, неко ние снима. Къде будем причу, никоми не ще вервате.